Този тристаен апартамент не е просто пространство. То е вашето място на вдъхновение и хармония. Дневната зона ви обгръща с топлината на естествения паркет, а слънчевите лъчи танцуват по повърхността на масата. Дизайнерските мебели сякаш ви канят да се настаните удобно и да се отпуснете след дълъг ден. В спалнята спокойствието се разстила като нежна завивка, а баните, изискани и стилни, предразполагат към релакс. Терасата е вашето кътче за уединение, с усещане за свобода и простор. Кухнята със своите изчистени линии и мека светлина ви приканва да създадете моменти на наслада. Тук всяка стая разказва история, вашата история. www.avasolis.com